На 5 юли 1879 г. е основано Министерството на финансите. Едно от само 6 министерства на България по това време. А първият министър на финансите в историята ни става Григор Начович. Той е на 34 години, учил е в Париж и Виена и до голяма степен такива са и всички следващи министри през идните десетилетия. Това са хора най-вече завършили в чужбина, учили в Загреб, в Париж, политически науки, финансови, стопански науки, най-вече патриоти. Решили след завършването си да се върнат в България и да дадат своя дан за развитието на родината. Особено по отношение на Министерство на финансите, от голямо значение наистина да застанат хора, които имат не само знанията, но и това държавно чувство за отговорност. Трябва да кажем, че Начович е един от тези хора. Той ще стане първия министър на финансите във вече първото българско правителство. Общо взето се оформят два профила на министрите. Единият, това са хора, които наистина са с сериозни позиции в управляващата партия. Било консервативната, както е случая с Начович, било либералната, както е случая с Петко Каравелов. Това са хора, които са обикновено, ако не водачите на партията, то вторите хора. Такъв е и Андрей Ляпчев в Демократическата партия, който ще бъде на 2 пъти министър на финансите. Хора, които по някакъв начин, когато са на власт, оформят политиката не само на министерството, а изобщо на държавата. Другия профил министри на финансите, това са хора, утвърдили се като безспорни експерти в финансовата сфера. Не само министрите, но и хората от цялата администрация е трябвало да отговарят на високи критерии. Започва се поставят и сериозни изисквания пред чиновниците в Министерството. Те също трябва да се представят на конкурс и след като го преминат успешно, те са одобрявани по предложение на финансовия министър от самия княз. Да станеш служител в Министерство на финансите е било отговорна, но и същевременно престижна работа. Друго важно нещо, което е било, че всички чиновници е задължително, и това е едно от първите условия, да бъдат български граждани. Финансовият министър е, може би, ключовата фигура, която трябва да вдъхва именно доверие на обществото. Защото в крайна сметка финансовата система се гради до голяма степен на доверие. Григор Начович 5 пъти е бил министър на финансите през различни периоди от времето. Той е завършил политически и финансови науки на Запад, в Виена и във Франция. Той е човек, който вече е понатрупал и опит в областта на търговията, но това, което ще се окаже от голямо значение, е, че той познава добре западноевропейският модел, който ще се опитва и който България ще се опитва след освобождението да въведе и да наложи. Негови заслуги са Закона за митниците. Още с указ номер 2 на княз Александър Батенберг се учредяват митниците и митарствените пунктове. Основната задача на Министерството на финансите в първите години след освобождението е била да трансформира системата на данъците и таксите по европейски, а не османски модел. Това е първият бюджет за доходите на княжеството, които се очаква да постъпят от 1 март 1880 година, като бюджетът е изработен в франкове, тъй като българският лев по това време още не е бил приет. Първото правителство на министър-председателя Тодор Бурмов се захваща с задачи, свързани с финансовата система в България. Това правителство има кратък живот, но едно от нещата, които прави, е да въведе митническите служби и също така да въведе косвените данъци. Имало е данъци върху добитъка, данъци върху горите, данъци върху сградите и поземлената собственост, върху някои от продуктите, като примерно тютюн, бира, спирт. Това са първите стъпки, които трябва да изградат тази стабилна система на събиране на приходи в държавния бюджет.
Тук можем да подчертаем, че Министерството на финансите наистина е играло много важна роля в държавата и в стопанския и политически живот. Основна роля на Министерството на финансите е да разпределя средства между останалите министерства, както и да се грижи за изплащането на външния дълг на страната. Така или иначе, за да се започнат мащабните инфраструктурни проекти, за да може наистина България да осъществи своята стопанска модернизация, тя се нуждае от сериозен приток на чужди инвестиции. В този момент преките инвестиции започват да навлизат, но все още в една доста неразвита държава с неразвита инфраструктура. Външните инвеститори са силно въздържани. Ето защо държавата, за да може да осъществи големите си проекти, и се налага да започне да сключва външни заеми. Така че външните дългове отиват на първо място за железници и след това, разбира се, за модернизация на българската армия. Дълговете трябва да се сключват с идеята как могат да бъдат обслужвани, без това да доведе държавата до държавен банкрут. И тук наистина Министерството на финансите, трябва да кажем, че до Балканските войни успява много добре да управлява това съотношение и България не изпада в някакви финансови затруднения, които да компрометират нейното име пред международните финансови среди. Той е имало нелеката задача да лавира между кризите и подемите, но е успявало, въпреки задълженията, заемите, репарациите, да помогне най-вече за развитието на учебното дело, здравеопазването. В началото бюджетът е сравнително опростен, тъй като и в първите години на самостоятелната българска държава министерствата не са много на брой. Те са едва 6. Бюджетът се разделя по министерства. И това, което прави впечатление, е, че Министерство на отбраната, но и Министерство, тогава го наричат Министерство на войната, и Министерство на просвещението са министерствата с най-големите бюджети. Министерството на финансите не просто разпределя пари между останалите министерства. Същността на тази институция е много дълбока и многопластова, много интересна и важна. Именно тук се зараждат политиките, които държавата ще следва в идните години. От простото административно разделение на територията до указа от октомври 1881 година за свободно, безмитно движение на стоки от източна Румелия към княжеството, което какво е, ако не, работа в посока преследване на националния идеал за съединението. Митническата политика ще бъде и също начин за провеждане на външната политика на България, особено когато говорим на политиката по националният въпрос. Начович е инициатор на един колкото финансов, толкова и политически проект между България и провинция Източна Румелия да не се установяват митнически тарифи. Тоест, между двете определени от Берлинския договор отделни части на България, поне да има митнически съюз. Да, те в момента не могат да бъдат единни, защото такова е решението на договора. Но това, което може да направи българското правителство, е то да направи свободно движението на стоките. Още тогава живее надеждата за съединение на двете части на България, неправомерно разделени с договора. Министерство на финансите е най-важното министерство в страната. От него зависи и с негова помощ са финансирани много начинания, както пенсии, стипендии, училища, болници, сираци. По времето на министър Начович се тегли и първия външен държавен заем за осъществяване на строителството на ЖП линии и закупуването на ЖП линията Русе-Варна. И той е на стойност от 46 милиона 778 франка с 6% годишна лихва и за срок от 33 години.
С царски указ се приема и правилник за контрол върху хазартните игри. Малко по-късно се приема наредба закон и за държавната лотария. По предложение също на министъра на финансите се разглежда варианта за съществуване само на една такава, без право на никоя друга да изпълнява тези функции. Министерството на финансите задава тенденции, формира направления. В това министерство идеите и проектите започват да добиват реално измерим образ. А този образ започва да расте стремглаво през следващите години. Българската икономика преживява истински разцвет. От 1902 година до 1912 година това десетилетие влиза в българската история като едно от най-успешните в икономическото развитие на България. Ръстът е впечатляващ и много международни наблюдатели дори ще използват термина, говорейки за процесите в България, българското чудо. Че една държава, която се освободила последна на Балканите, е постигнала за един период от 25-30 години впечатляващ напредък и един от тези показатели на напредъка е стабилните финанси, които се установяват в началото на 20 век. Първо, от 1902-1903 до Балканските войни 12, това е едно десетилетие. Всичките бюджетни упражнения завършват с излишък. Като някои години излишъкът е доста сериозен. Тоест, трябва да кажем, че за тези 10 години България натрупва един много сериозен капитал. В цялата история на Министерството на финансите ще се открои една ясна линия. Когато изглежда, че е набрало скорост и машината се върти повече от успешно, някакво политическо събитие сериозно изцежда натрупания с много труд и дисциплина ресурс. Министрите на финансите и Министерството на финансите чрез финансовите инструменти е трябвало да решава и политически проблеми. Съвсем известно е, разбира се, че българската независимост, обявена през 1908 година, след като предизвиква една бурна криза в международните отношения и особено между България и Османската империя, в крайна сметка нейният изход се урежда с договорката България да изплати една сума на Османската империя, тъй като зависимостта на България към Османската империя по Берлинския договор от 1878 година е и финансов. България трябва да плаща годишен данък, трябва да плаща определени вноски, така че в крайна сметка, когато се стига въпроса за нашата независимост, трябва да се уредят едни чисто финансови въпроси. И тук ролята и на министър Салабашев, и разбира се на втория човек в правителството, който е специалист по финанси, Андрей Ляпчев, успяват да уредят този въпрос. Така че с външен заем България ще покрие това, което иска Османската империя от нея и по този начин тя ще се 1908-1909 официално международното признание, България ще се нареди вече абсолютно до всички независими европейски държави. 20-30 години след своето освобождение тя ще получи статут на абсолютно равностойна на останалите европейски държави и страни. Това затваря първата важна глава от историята на Министерството на финансите. Следват изключително тежки години за цяла България. Участието на България в Балканските войни коства едни огромни разходи, които специалистите определят преките и косвените разходи на така огромна за онова време и за възможностите на държавата сума от близо 1 милиард златни лева. Тоест всичко това, което годините на подем, десетилетието на подем беше натрупало, сега е похарчено и е похарчено и повече от това, което е имало. Големия проблем идва, когато избухва Първата световна война. България решава, че има възможност да поправи грешките от Балканските войни и 15-та година България ще
се включи отново във войната, вярвайки, че този път ще постигне националното обединение. Един много важен заем, който България сключва в навечерието на Първата световна война, ще бъде така тълкуван в българското общество, а даже бих казал и в българската историография, че този заем до голяма степен е предопределил българският избор на коя страна да застане по време на Първата световна война. Значи след Балканските войни, изтощените български финанси, разходите направени за огромната армия, за реквизициите, които са извършени от населението, всичко това трябва да се плати и в крайна сметка България се нуждае от сериозен външен заем. През юли 2014 година е договорен най-големия до този момент заем, който България е изключвала, 500 милиона златни франка, които трябва наистина да покрият огромните разходи от войните и да се започне едно строителство в присъединените територии. България е присъединила Беломорието, трябва да се изградат инфраструктура, мисли се да се започне да се изгражда голямо пристанище. Изборът, който прави България 15-та година, ще се окаже фатален. 18-та година България и нейните съюзници ще бъдат победени. България ще излезе от Първата световна война отново с покрусата на неосъществения национален идеал. Ще последва един договор, който ще отнеме нови територии, ще отнеме този път и Беломорието, което България е получила след Балканските войни. Ще наложи на България непосилни репарации, които тя трябва да плати в размер от 2 милиарда 250 милиона златни франка, които трябва да плати с 5% на лихва за 37 години, което излиза над 5 милиарда. В крайна сметка общата сума. И това, което разбира се ще остави войната, е едни тотално вече разбити финанси. Значи няма нищо общо с това, което говорихме началото на века, стабилните финанси, бюджетният излишък и всичко това, което правеше България, така, ако мога да се изразя, отличникът на Балканите. Сега страната е с огромен вътрешен дълг, огромен външен дълг и всичко това, разбира се, е довело до, за първи път в българската модерна история, до тежка инфлация. Цените са се увеличили средно между 20-25 пъти. Министерството на финансите трябва да се опита да реши най-важните проблеми. Да спре инфлацията, да стабилизира лева, оттам да създаде вече някакви перспективи, както за българската икономика, така и за самите български граждани. Тази ужасна за страната ни криза продължава близо 10 години. Решаването на финансовите проблеми е свързано най-вече с правителството на демократическия сговор. Първо на професор Цанков, а след това на Андрей Ляпчев. Първият заем е 26-та година за настаняване на близо 250 хиляди бежанци, които са в тежко положение. Със средствата на този заем се решава един не само изключително тежък социален въпрос, но той създава условия тези хора, които до този момент са били тежест на държавния бюджет, вече да се оземлят, да започнат да произвеждат и самите те да станат данъчни субекти. Тоест те започват да се превръщат вече в хора, които допринасят за националното богатство. Сега вторият заем, който ще бъде също от много голямо значение, 2 години по-късно, през 1928 година, се изключва стабилизационния заем. Той вече има за цел да внесе значително количество свежи пари в българската банкова система, да се стабилизира финансовата система и по този начин да се сложи край на тази несигурност, която се възцарява след Първата световна война. И трябва да кажем, че наистина започва период на една финансова стабилност, която много скоро започва да дава и своите положителни резултати. Изваждайки България от тази криза, Министерството на финансите най-после може да гледа ясно напред и да гради бъдещето на страната. На практика това министерство
урежда всеки един важен аспект от живота на хората, от съществуването и функционирането на държавата. И именно благодарение на постоянството в развитието на Министерството на финансите, на безспорните качества на хората, оглавявали тази институция, както и на хилядите работещи в нея, България през 30-те години на 20 век се превръща в сериозна европейска икономическа сила. През 30-те години България е била в разцвета и в икономически подем. Тогава фактически се създават много фабрики, търговски дружества, сдружения в почти всички сфери на стопанския и икономически живот на страната. Бюджетът за приходите и разходите на Царство България за финансовата 1927-1928 година вече е доста по-голям по обем, тъй като България икономически е доста напреднала и това се отразява съответно и на нейните приходи и на нейните разходи. За икономическия подем основно трябва да говорим вече от втората половина на 30-те години. Когато България отново навлиза, за съжаление, пак за един сравнително кратък период, говорим за един период от около 6-7 години, т.е. от 1935 до към 1941-2, когато България отново ще впечатли с темповете си на развитие. Когато отново ще се отчитат впечатляващи резултати в увеличаване на външната търговия, на производството и на финансовата стабилност. Отново от 1935 година, нещо, което не се е случвало след войната, след Първата световна война, България започва да постига бюджети с излишък. Нещо, което наистина е било немислимо за първите десетилетия след войната. Тази стабилност започва да привлича и сериозни външни инвестиции. Започват да навлизат доста модерни предприятия, както с български, така и с чужд капитал. И в крайна сметка, в навечерието на Втората световна война, благодарение на финансовата дисциплина, разумната финансова политика, провеждана от министри като Марко Рясков, Кирил Гунев, Добри Божилов. Кирил Гунев и Добри Божилов преди да станат министри на финансите са били управители на БНБ. Тоест, това са хора, които влизат в властта 30-те години по линията на своята експертиза, по линията на своята финансова компетентност. И наистина те ще управляват и дълга, и фиска, и всички важни елементи на финансовата система по начин, по който ще позволят този впечатляващ ръст. И наистина, ако погледнете статистическите данни за края на 30-те години, България може да кажем, че е скъсила много сериозно тази голяма дистанция, за която говорихме, която се беше обособила след освобождението. За съжаление, България винаги се оказва от грешната страна в края на всяка война и огромна част от средствата, които Министерството на финансите има за разпределяне, отиват за обслужване на дългове и репарации. А по времето на социализма идват и условията на планова икономика. Целта на новото правителство е да въведе планова икономика на страната и за целта като първа крачка това е създаването на заем на свободата, който трябва да набере средства за възстановяване на финансовото, стопанско и политическо състояние на страната след Втората световна война. През септември 1944 година се установява една власт, която е доминирана от Комунистическата партия и която ще има за своя цел да изгради един държавен модел, копиращ този в Съветския съюз. Тук трябва да кажем, че това ще постави Министерството на финансите пред едни наистина вече съвсем нови предизвикателства. Министерството на финансите е изправено пред много сериозен проблем с финансовите разходи по време на Втората световна война. Ще бъдат за издръжката на съветските окупационни войски и за участието на България в Втората световна война
сумата се изчислява на около 134 милиарда лева, някъде към 140 милиарда лева тогавашни пари. Сега, това по официалния тогавашен курс към лев към долар възлиза на някъде около порядъка на 500-600 милиона долара за онова време, което при тогавашната покупателна способност на долара са огромни пари. Доларът от Втората световна война към днешния долар вероятно също има покупателна способност около 20 и повече пъти. Въпреки всички тежести върху себе си, след края на войната, Министерството на финансите се налага да бъде остров на разума в един странен и нов свят за нас. Когато 1944 година се сформира новата власт, в огромната си част начало на министерствата застават тотално некомпетентни хора. Някой дори бих казал, че не са и особено грамотни, но са така силно привързани към идеята на новата власт и са верни на управляващата партия. Но по отношение на финансовото министерство се полага усилия там да останат все пак компетентни хора, защото си дава сметка дори и новата власт, че това министерство се нуждае от можещи хора, разбиращи хора, които все пак трябва да могат да управляват финансите на държавата. Станчо Чолаков ще стане министър на финансите, който представлява звено. По-късно министър на финансите ще стане професор Иван Стефанов, който е близък до комунистите, но е един компетентен човек. Професор е станал още преди 1944 година и наистина разбираш от финансови дела. Тук правителството и министерството ще извърши няколко поредица от така наречените парични обмени, парични реформи, които трябва да изчистят огромното количество пари, които се намира в оборот, които са пуснати, напечатани пари, които нямат никакво съдържание за тях. И така направени са 3 парични реформи, които на практика по един много драстичен, болезнен за населението начин трябва да ограничат инфлацията, ликвидирайки голяма част от парите в обращение. Сега най-тежката е 1947 година. 1947 година паричната обмяна е извършена изключително тежко. Значи разрешено е кеш да се обменят само до 5000 лева. Т.е. всички пари, които не са в банката, на практика изгарят. 5000 лева по това време са някъде равностойността на около 10 долара. Това действие за малко намалява напрежението в финансовата ни система, но нови проблеми идват един след друг. Трябва да кажем за сериозните дисбаланси в социалистическата икономика, които започват да се проявяват още в началото на 50-те години и ще се проявяват почти до края. Значи, тъй като не действат пазарни механизми, произвежда се едно значително производство, една значителна по обем продукция, която обаче на практика се оказва, че не влиза в стоково-паричните отношения. Значи, произвеждат се огромна част средства за производство и много по-малка част средства за потребление за населението. И тук се появява първият сериозен дисбаланс. За дадените пари, които получават работниците и всички служители в България, нямат достатъчно еквивалент на стоки. Значи те получават някакви средства, които на практика не могат да бъдат реализирани. И така банката започва да алармира, като един сериозен проблем е, че тя пуска по фонд работна заплата едни пари, които на практика не се връщат в системата. Те започват да се улягат, просто няма какво да се купи към този момент. И това са първите сериозни дисбаланси. В този период от историята на България, кризите, които Министерството на финансите трябва да разрешава, следват една след друга. Сега, първата дългова криза е овладяна през 1964 година, пак с по един много брутален начин. България на практика продава златния си резерв. И 1964 година, както ще се покажат
засекретените вече данни, защото тези данни са секретни, и излиза закон, именно 1963 година излиза закон за държавната тайна, който обявява всички макроекономически показатели на държавата за държавна тайна. И те не могат да бъдат публикувани, не могат да имат достъп обикновения човек до тях. Така че на практика по-късно вече след 1989 година, като се разсекретиха документите, се видя в документите в архива на Българска народна банка, че 1964 година тя останала почти без златен резерв. Независимо, че на парите от 1962 година пише, че са обезпечени с всички активи на банката, такива активи на практика няма в трезори. Но вече от 1985 година нещата отново се засилват към спиралата на фалита. 1989 година България ще стигне размери на дълга, които ще се окажат необслужваеми. Стига се до там, че социалистическото, комунистическото правителство ще вземе решение 1989 година, преди още оставката на Тодор Живков, България да стане член на Международния валутен фонд и оттам да се обърнем за помощ, тъй като Международния валутен фонд обикновено е последната инстанция за една фалирала държава, когато вече никоя банка не е склонна да й отпуска пари, тогава тя се обръща към Международния валутен фонд и той, налагайки едни много строги финансови правила и условия, отпуска пари. Защото когато се обърнете към Международния валутен фонд, означава, че вие вече други пътища за финансиране нямате. Това е последната инстанция на пожар. 10 ноември 1989 година тази дата се приема като начало на българския преход към демокрация и пазарна икономика. След промените, Министерството на финансите отново заема своята ключова роля за държавата. Отново на него се пада тежестта да изведе България през новите кризи. Един банкрут, хиперинфлация, световна финансова криза по-късно. След промените, финансовият министър Иван Костов либерализира цените на стоките и освобождава валутната търговия. През 1999 година се извършва деноминация на българския лев, като 1000 лева се заменят за 1 лев. По времето на министър Муравей Радев, България получава официална покана за започване на преговори за присъединяване към Европейския съюз. Заедно с заместника си Пламен Орешарски провеждат конфиденциални преговори и операции по изкупуване на българския външен дълг на пределно ниски цени, спестявайки стотици милиони на българските данъкоплатци. През 2001 година завърналият се от Лондон Милен Велчев предприема реформи. Въвежда строга фискална дисциплина, повишава данъчните и митническите приходи. Ръстът на БВП е над 5%. Бюджетният дефицит е преобърнат в излишък, а кредитният рейтинг на България е повишен 15 пъти. През 2002 година авторитетното списание Euromoney го обявява за финансов министър на годината за целия свят. През 2005 година Пламен Орешарски провежда цялостна реформа на приходната система. Въвежда единна ставка от 10% на корпоративния данък и данъка върху доходите на физическите лица. Бюджетните излишъци за 4-те последователни години на мандата надхвърлят по 3% от БВП на касова основа, а фискалните резерви достигат най-високите си нива. В резултат на неговото умело професионално управление, външният ни дълг достига исторически най-ниското си ниво от близо 12% от БВП. Този уникален резултат и до днес ни отрежда второто място в Европейския съюз. Външно признание за Пламен Орешарски е номинацията на Emerging Markets за финансов министър на 2007 година за развиващите се пазари в Европа. Признание за успеха от проведената от него реформа в приходната система е изследване на Световната банка от 2007 година, в което България е на 10-то място сред държавите топ-реформатори. След световната финансова криза от 2008-2009 година, министър Владислав Горанов отново стабилизира финансите на държавата. Събираемостта се повишава и бюджетите устойчиво отчитат излишъци, които се инвестират в изграждането на стратегически обекти. С
писмо на министъра на финансите Владислав Горанов и управителя на БНБ Димитър Радев започва процесът по участие в единния надзорен механизъм. Чрез установяването на тясно сътрудничество между БНБ и ЕЦБ. Отново с тяхно съвместно писмо от юни 2018 година е заявено намерението на страната ни за присъединяване към Валутно-курсовия механизъм 2. Създаден е Координационен съвет за подготовка на Република България за членство в еврозоната. България е отличена от авторитетното списание Global Markets с награда за най-добра държава в Централна и Източна Европа за управление на държавния дълг. Емитиране на облигации на международните капиталови пазари. В мандата на Кирил Ананиев, като министър на финансите, България се присъединява към единния надзорен механизъм. По време на управлението на министър Росица Велкова-Желева е подписано споразумение за финансиране по механизма за възстановяване и устойчивост между Европейската комисия и Република България. Страната ни получава първия транш по Националния план за възстановяване и устойчивост на стойност 1,37 милиарда евро. Министър Велкова подписва и меморандума с Европейската комисия, който ще позволи на България да започне да произвежда монети евро, когато получи дата за присъединяване към еврозоната. Националният план за въвеждане на еврото в Република България е приет по време на управлението на министър Асен Василев. Избрано е лого и слоган на кампанията за присъединяването на България в еврозоната. Стартира информационният сайт за въвеждане на еврото в България. Вице-премиерът и министър на финансите Людмила Петкова подписа в Люксембург споразумение за партньорство между Европейската комисия и Република България за провеждане на информационна кампания за въвеждането на еврото в страната. Със своята 145-годишна история, Министерството на финансите е утвърдило ключовата си роля за България. Задавало е посоките за развитие и с постоянство и дисциплина е следяло за изпълнението на всеки ключов проект за държавата. Министерството на финансите е гарантът и основен фактор в изпълнението на всеки стратегически проект и всяка една важна политика за страната. Развило е кадри, които често с десетилетия са работили за прогреса на България. А най-хубавата част от тази история е, че тя във времето не може да бъде изтълкувана криво или погрешно. Не може, защото е история, написана с цифри.